Светослав Петков и отново от Владимир Лилов. Светослав Петков ще ви обясни повече. Значи томболата отново е за Golden Mask 1+, като най-продаван български апарат, но в допълнение всеки един участник ще получи купон за отстъпка за следните видове, за следните марки. Независимо от това дали си изтеглен или не, със сигурност печелиш 100 лева отстъпка от всички модели на XP. На Gara GT 2500 и различните му варианти още 100 лева, 200 лева и за Technetics и Garrett още 60 лева. Тоест всеки един от вас има гарантирано 260 лева в вид на отстъпки, купони, като те въжат от 31.7.2012 година. Края на всеки един билет има същия номер КСС и след това трябва да бъде сложен пак и изтеглен в кашончето, точно така. Сега ще видя, ще ви ги оставя, направо ги късате и слагате другия номер. Аз сега ще мина при всички от вас и след това, да, и след това ще изтегля.